да прото Никола. Сега ще правим френд битки. И... Да, ще мачкаш. Още нямаш рейдж, моето момче. Ико, ама сутринта те прибих. Прибима сутринта, защото не си бях направил хубав дек. Сята меля, бе. Абе, рейджа ми тук знаеш кой левел е, бе. Първи? Не. Щом съм 9 левел, няма да е първи. Очевидно е. Този. Рейдж. Ама, тук... Къде го пусна този рейдж, бе? На майната ти. Честно да ти кажа, лечи. Човек, аз те смазах вече. Семейно. Аз без стои тук си оправям камерата. Още ли? Не, тук прибираме на едно нещо в камерата. Радо, чао. Първата ми загуба за този епизод. Така. Само си оправя хора камерата. Така. Ти имаш ли голяма пека? Не. Фукай се. Може да ни кача и клипа. Що? Ако се драчи толкова. Не бе, просто като не може, моят се е паднал. Сега няма правя френд битка, защото имам да печеля купи сега. Спаднаха ми купите. Човек, не мога само френд битки, без този епизод. И аз имам да печеля купи, 1019 купи имам. Кога ги сваля толкова, бе? Аз имам 1095. Скачих ги много, обаче спаднаха изведнъж. Не знам, много загуба. Ще биеш ли? Тук съм спуснала поне 2 битки да направя в този епизод, бе. Няма само френд битка. 6 левели. Да, веднага екзбо, много хубаво. Гати, бе, какви са те с принцове, втори левел? Какви са те с мангота? Какви са те с патладжани? Аз много обичам патладжан. Как ще обичаш ти патладжан, бе? Смерак. Чай си пусна рейджа. Поне да знам, че съм го изразходил. Човек, той ако размазах и ми са хили. И ми са смей. Много оригинален човек просто. Нали? Щупа на екзбола и той ти са смей. Може да има някакъв тайн кост. Какви са те всички ти с хуграйдъри, бе? Кога ще спечеля този хуграйдър? Не е много хубав. Да, зато има троши винаги. Айде, малка пека, мъри от мене. Ама... What the fuck? Тос не се предава, ама. Ма скоро ще трябва. Плачкай, бате, плачкай. Аз да ти са нервия тук, те нервно. То си АФК. Не. Помислих, че АФК. Брат, как ще го стана толкова малко, Няма, бе. Квота му е на 325 и аз сега май ще разбия. Как ще? Аре, бе, брат. Човек, аре, бе, трябва ми нещо стрелящо на 17 му е квота. Така. Не точно. Ама убих принца втори левел, който е гати гадния. Моя е на втори. Ти поне имаш нещо, аз нямам нищо. Не, махни го този хуграйдър. Не, давай. Аре, бе! Ти са бавни те! На 17 ще му остави квота. Радо, знаеш, че излязва нова карта, бандит. Да, знам. Нали ги гледах. Кой се казва Радо? Радо, ли? Да, кой е Радо? В клана ли? Не, кой е Радо? Ти? Мухло! Снимам клип ли, бе? Може да си толкова тъп. Наричай ме как съм в канала. Човек, как ще го оставиш на толкова малко? То с болен ли, бе? Моя е те обаче. Понякога си мисля, че те с нашите герои болни ли са? И при мен е те, обаче и принц втори левел. Откъде ги извадя? Аз? Не, тоя.
Аз трябва да събера още купи. Или аз да се оправя дека. Майната ти, как ми пусна Те ти? са слаби. Моите? И моите. Бързо, докато има рейдж там. Ай, честито. Аре, поне една такова му вземете, бе. Абе, човек, що не съм сложил и аз Аралс? Знаеш кога ще сложа ачарките, ще ги апгрейдна. Не, нямам пари. Аз имах пари, ама ги изхабих да апгрейдвам. Така, чупи. Трябва да ги сложа на принца, на хокайдера, на мини-пикса, на волкайрите, на джайант скелета, на барберените или на скелета на армията. На Миньян хората. Аз го махнах. Не знам, Миньяните имаш ли нещо такова? Имам ги, обаче на тяхно място сложих лайфтинг. Аре, бе. Значи не си използвам и аз какъв съм тъп джайанда. Имам джайант 4 левел и не го използвам. Но това е слаб, джайант. Ама на 4 левел не, моето момче. Моя е на 3. Това москитар. Гадна работа. Да, е верно, москитара, бе. Аре, бе. Опа, паднаха ми слушалките. Фък. Тос не успя. Давай, рейдж. Атака, моето момче. Атака. Човек, Не, как може всички да имат Уичъп, Бейби Драга, само аз да го нямам, пък съм... Как, бе? Бах ти, бе. Да му иба майката, да му иба. Човек, то останах с една скръв кола и то ще ми пусне принц втори левел. Човек, сега съм... Пусна принц втори левел. Да. Човек, сега, знаеш колко са ми купите? 1060. Като видеокартата 1060. А моите знаеш колко са купите ми? 1000. Съвсем зле. Изчакай малко. Точно. Изчакай. Сега да си направя повече. Обаче, да както върви, ако успея да го задържа и както съм, може и да го направя. Аз имам също вдигам купи. Честно казвам. Поне си по-добре от мен, спокойно. Сега ще и аз моите ще паднат. Какво си мислиш? Май ми е много скъп дека. Трябва да го променя. Аз може да го промених, сложих москитара. Аз сега ще сложа Аралс. Да, балун. Балун, бе. Откъде? Аз ли? Не, той. Тя ще ме вземе цялата кола. Гал. Аз махнах ракетата и сложих стрели. Стрелят са слаби. Могат да ти свалят от един хит само скелета на армията. Точно зато и ми трябва, защото ми пускат само скелета на армия. Човек, защо не пуснеш просто киерето? Чай малко, искам да пробвам нещо аз. Той я го пуска. Сега ще махна Бейби Драгана. Ям за лам. Убий го. Сега ще видим. То с поне 4 левел. Имам 2 голд честа, 2 силвър честа и след 1 ден и 13 часа ще ми се отвори кланче. И на мене ти. Ама не, ти ще, за да може да почнем да го отваряме, да събираме купи. Аз съм напред последно място, я да ще гледам. Не ми дава да гледам. Не знам защо. Как да те гледам, бе? Как ти тъпото? Как ще умра толкова тъпашки, бе? Човек, Алекс седи само на 784 купи и изобщо не играй. Да кикне него, бе. Да, той изобщо не играе. И човек, знаеш какво е това вика? Валкирия, бомбъра, но преди бомбър тауър, Изчакай малко. Миньор, Мамо, Арел, снимам клип. Файербол, Giant, Принц и Москитар. Той поне има принца, аз принца нямам. Но той Виктор го няма.
Виктор има супер меджикъл чест. Ейко, май на четвърта арена. Най-много да му се падне някоя легендарка и само ще не се фука. Аз пък ще лефна. Аре, то сме съсипа всичко. Те са гадните, брат. Какво да направим сега? И на мен са те, обаче не се оплаквам изобщо. Много макешка казах, Грайдър. Хука Грайда. Айде, този джант е втори левел, вземете го. Взеха ми скелет. Галина Калка Пауър, най-новия клип. Топ 5 предсказания в анимации. Не. Първото е как убиват един терорист, много е смешно. Добре. Епизода е в Саут Парк. Терористите са си в тяхната група, там тяхната къща, както се нарича. И само един слаб, един от слабовете минава направо през прозореца с чупило. Демката слиза долу. Айде, аз умрях. Четвърти левел ще ме победи. Смятай колко съм слаб. Що? Значи кой левел? 5. Почти 6. Искам да стана 6. Чеки мен са набили втори левел. И сега съм на трета арена и аз като тебе. Пати. Колко имаш? 1041. Близо до мен. Как да го направя този дек? Аз Бен никога не съм го харесвал. Ти харесвал ли си? На мен не ме интересува. Не знам ли. Какво? Аз Бен никога не съм го харесвал. Ти харесвал ли си? Малко ми е интересен. Гледам го от време на време. На мен никога не ми е бил чак толкова интересен. Само новите епизоди от време на време ги гледам. Иначе никога не съм бил толкова запален да ги гледам, да си чуя какво ще стане, ще излезе ли. То още 9 часа, брат. Да, ами мен не се спи. Абе, ако сложа бомбара някъде. Ама на мен ми се спи, защото съм болен. Сигурно. Ако направя аз тей, дали ще ми стане дека по-хубав? Как? Ами сложих бомбара на... Махай го. Тя ти казва махай. Не бе, балона. Ти кажи, ти казва бомба. Не си спомням на кое. На онова, което стреля огън или какво стреля оная кула. И... Огън ли? Която стреля огън за пръв път. Не бе, оная... Тауър някакъв. Инферно Тауър? Да, Инферно Тауъра. Айде бе, дай ти на още най-минута, тук ще да го разбия целя. И на ракетата сложих Baby Dragon. Радо надминах се, вече имам 1058. Манджа да едеш, аз току-що победих. Айде, Радо. Ей сега, мамо. Айде дей, сега казах. Чух, не съм глух. Той нещо не ми харесва, то спуска Giant Skillet. Хубавото е, че поне там го троших. Ти снимаш ли още? Да. Се опитвам да победя поне един път. Че до сега не е била? Ами още не. Зачувствам като загубеняк, ако не знаеш. Малко. Кой е казал, че... Кой е казал, че аз не... Аз знам какво искаш да кажеш, ама се стърпя. Ей сега. Какво? Ставай, казвай. Абе, няма се разпарам сега. Аре, скелета на армия, атака. Атака, взех му и двете кули. Сега атака. Рейдж. Айде. Baby Dragon, айде, действайте. Вършете се работата, че ще ви изгоня от дека и всичките. Аз те заплашвам принца. Аз те заплашвам всичките си карти. Като примерно е на много малко, и заплашваме, бързо го
дека. Ами, то какво да правиш вече? То човек почва да си говори с картите си. Да, нали? Като куковци. Ама снимам. Всем едно. Тоест, както вината, брат, не му пука, като снима, брат, показва майка си. Победих. I am the one. Първата му победа за днес. Поне в клипа де. Да се изидеш, надминахта. Да, имам 73 купи. 1073. И сега ще направя повече. Пък аз и сега ще вдигна 4-та арена пак. Се изидеш. Не, какво да направиш, ще вдигнеш медал ли? Тя, брат, към майка ми се смее, брат. С Никола от квартала. Утре няма хора на училище. Завист имам голяма. А то си има пека! Голяма? Да. Ей, само е тук да загубя, защото ми пусна и принц. Аз победих една такова. Взех и пеката. Тъй, че... Защо нямам никакви стрели или ракета? Главната му кола, знаеш на колко е? На 119. Загуби ли, бе? Да. Аз победих. Сега вдигам пак 4-та. Този дек е хубав, между другото, сега дето си го направих. Чакай, ще го видя. Да, я влезна. Я го направи. Знаеш как въобще не Ама аз нямам някои карти. Да. Baby Dragon Witch нямаш тея. И Рейджа нямаш. Имам 1039 купи. Загубих. Жалко. Човек, още не сме почнали, той ми пуска балона. Още не сме почнали. Не беше заредила играта. Аз искам да направя още една битка и да си лягам, защото майка ми макара да няма за спа, а да правя нещо друго, което няма го кажа на майка ми, разбира се, защото не съм кухалейка. Ще играеш на телефон, като правиш. Не, ще играя на компа. Като легне майка ми, без той съм го включил. I am the one. Дали тя ще го изключи, бе? Но аз пак ще го включа, тя майка ми като заспи. Аз седя до 1 часа майка ми като спи. Май тата седя до 10:30. Наистина не толкова късно. Не, бро, мога да седя и до повече. Знам, че това е рано. Каза го със сарказъм. Наистина не толкова късно сидиш, аз само не знаех. Наистина. Когато ти бе да си толкова късно. Аре, бе, спри да се дразни, бе. Ей. Здравия. Ах, такъв гадняр, такъв гаден. Не се дразня много. What the fuck? Аре, човек, тук пак лови. Не, аз сега не мога да е. Ти си игра, викаш, не ти е в кръвта. Да, сега ще ме върне на втора арена. Ще мина за Талек. Най-накрая мечтата ми се сбъдна. Родителите ми умря. Не съм умрял. Така. Baby Dragon Archer. Кин. Печеля, защото съм радо бомбичката. А не, те са лоши, но аз ще ги бия, защото съм лоши. Как ми се хили шахти гадняр такъв? Ти не си гаден, ти си супер гаден. Благодаря, знам го. Ами да, аз се чудя, защо ти го казвам даже. В кръвта ми е. Не си личи. То с как ми пусна принц и ми убил Уича? Човек, бандит картата е много яка, да ви се види. Тя е легендари. Да, легендаря. Ти май може да спечелиш само турнамент, не знам. Ако искаш
Рейч. Бързо уич. Аре бе, що ще ми убиеш армията? Добър играч, ама ти пък не си. М. То сме на път да написал добър играч и аз му казах, ама ти пък не си. Човек, аз тук ги миля. Праги нама. Давай отсели, само един път стреляй друг патрон. Аре бе, так му си пуснах рейджа бе. Как ще направиш така, тъпня? Давай бързо балона. Стискам палци на балона ми. Юляй балун. Ани, Пека, тука. Убий тая. Радо, юляй балун. Аре бе. Бум, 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 бум. Умрях. Айде на морето. Ти си добър играч. Радо, искаш ли някой лято? Чакай малко. Искаш ли някой лято? Лол. Да. Искаш ли някой лято? Да отидем на море, сега ти е лято де, някой ден от лятото да отидем на море и да направим влог. Добре, обаче мен слънцето ме пиче. Чакай какво? Май тапя за бе. Ама не те чух какво каза. Не бе, ма пошегувах се тук с тебе, дразната. Какво каза? Абе, дразната бе. Май тапя с тебе. Той не чува Добре, какво ама казва. искаш ли да учим? Да бе, аз ще си купувам GoPro след като си вземате този компютър. 100 лева е от един магазин. Кое е GoPro? Да. Човек може да купиш с раница. Направо за 22 лева с раница. Еми, чай малко. Ай, бай хората, надявам се клипа да ви е харесал. Не ми хареса, сега ще вляза в канала и ще дам дизлайк. Майната ти. Ако е така, не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за мен. Ей, иначе ще ви заколя. Не се абонирайте, няма ви за коли, няма с какво. Имам с нещо повече от теб. Или може би с твоята брадва ще открадна. Ай, Защото бай ще хора. пусна едно.